Здравейте! И днес пристигат още два тостера, още две перални. Я да видим какви са. Опа! ID4 и една бяла бегачка. Tesla модел 3 Performance. Я да прескочим къста. Малин. Ме пиша даже на джама Варна. Да видим как е първо отвънка. Здрасти! Бял перформанс с бяла кожичка. Гърми. Цак. Цак. Я на колко е? О, на 54% е батерията. Идеално. Идеално. Я да видим отзаде как е. Как да е? Те този материал на тези седалки не знам как го правят. Като нови стоят, бе. Как държат? Не са сядали хора ли тук? Като нови си. Добре. Двайска джанта. Забрах на колко километра е тая. После ще видим. Нали ще кача линк за обявата. Я да видим това. Торек на батерия. За мен е това. Айде четвърката. Хубаво, голямо, просторно и километри минава. За хора, които не са облъчени от бай Илън. Как се отваряте го? Аха. Мали с хубавия салон. Специално като видях този салон, викам, тая ще я вземем. Защото когато не е с този салон, ми изглежда доста постна и евтина. Обаче този салон е яката работа. Изглежда по-луксозно. Тя даже няма нужда и кой знае колко да се почиства тази кола. Тя си е чиста. И амбиентно осветление има, ти да видиш. Така. Салона няма забележка. Тези хора сядат ли в колите си? Ама колите като са истински, така идват. Ами някоя наредена сглобяване и после да видиш проблеми. Така че колите са налични, пристигнали са във Варна. Който иска, може да дойде на място и да ги види.